Повечето хора са чували, че бавното и дълбоко дишане е най-полезното. Но как точно се прави то? Има ли специфики? И също така, как точно помага? Отговорите на тези въпроси ще потърсим сега с нашия гост, господин Георгиев, който е психолог и хипнотерапевт. Прочетох, че според доктор Джак Шилдс, който е лимфолог от Калифорния, дълбокото дишане чрез използване на диафрагмата всъщност стимулира прочистването на лимфната система. Всъщност създава вакуумен ефект, който пък помагал за изсмукването на лимфата през лимфните канали и по този начин се оказа, че се освобождаваме от токсините 15 пъти по-бързо. Господин Георгиев, може ли да ни споделите прости начини за изпитване на този чуден ефект от дълбокото дишане? Да, релаксиращото дишане помага много и за най-различни симптоми. Тази техника е полезна за сърдечно болните, защото засилва диафрагмения мускул, а то облегчава сърцето и бързото навлизане на кислород в кръвта. Супер! Ето сега е една проста техника за зрителите ни. Така, изправете хубаво гръбнака, поставете ръцете на корема и вдишайте през носа. Издишайте през устата. Внимателно фокусирайте вниманието си върху всеки един дъх. Обърнете внимание на това, коя от ръцете ви се повдига и коя се снижава. Внимателно издишвайте, докато изпразните белите си дробове. И сега отново. Вдишвайте бавно през носа, докато броите до 4. Издишвайте бавно, през устата, докато броите до 4. Това е. Важно е да не се мърдат горната част на гръдния кош и раменете и да повтаряте упражнението, докато стигнете до дълбока релаксация. А каква е разликата? Какъв е смисъл на това, коя ръка се мести? На мен ми се мести в случая горната ръка, която седи на стомах. Това показва, че диафрагмата не слиза до долната част на корема. Целта е, когато вдишваме, да се отпуснем напълно и бавно и постепенно да се повдига първо горната част на корема и после долната. Целта е да дишаме бавно и дълбоко, докато стигнем до най-долната част на корема. Тоест, дълбокото дишане означава дишане с най-долната част на корема. Да достигнем до най-долната част на корема. Наистина интересна и проста техника. А може ли да ни кажете колко често може тя да се прави в ежедневието от нашите зрители? Има ли някакво ограничение? Разбира се, има ли някакви противопоказни ефекти? Честотата зависи според възможностите на всеки един човек. Какво означава това? Ако ви е приятна техниката и не се чувствате изморени след като сте я направили около 5-10 пъти, може да я направите, когато почувствате, че имате нужда отново. Противопоказни ефекти няма. Все пак това е дишане. Все пак, дълбокото дишане е най-естественото дишане. Забележете малките деца как дишат. Те дишат много дълбоко. Възможно най-дълбоко. Изкорено. С диафрагмата. Да, изкорено. Повечето хора всъщност май дишат повърхностно, което реално означава, че рядко предоставяме на организма си необходимото количество кислород, от което той се нуждае, за да функционира пълноценно. Всъщност, вие малко по-рано днес споменахте, че дишането ни помага не само да останем живи, но има и редица ползи за нашето здраве. Може ли малко повече да ни разкажете конкретно за това? Дишането освобождава токсините. При издишване тялото може да освободи до 70% от токсините. Това прави дишането един от най-ефективните начини организма да се освободи от натрупаните отрови. Когато не дишаме правилно, всъщност намаляваме способността на организма да се освобождава от токсините. Факт е, че много хора страдат от недостиг на кислород, защото дишат повърхностно. Хората просто не знаят, че продължителният недостиг на кислород е проява на хронична умора и преждевременно състаряване. Wow. Когато тялото е под стрес, мускулите са свити, а дишането е много плитко. Когато обаче дишаме правилно и дълбоко, дишания кислород помага на мозъка
да мислим по-добре, да успокоява мускулите и да казва на тялото спокойно, може да избягаме от режима бой или бягство. Това помага да предотвратим увреждания, които стреса ни причинява. Изследванията на Държавния университет в Охайо показват, че частичното и непълно дишане с горната част на дробовете, без диафрагмата, води до сериозни отклонения. Какви, например? Негативни мисли, депресия, ставен ревматизъм, кожни алергии и хормонален дисбаланс. Колко интересно. Също така намаляват и левкоцитите в тялото. Тоест, когато годинките напреднат, срив в имунната система. Но това е крайната фаза, когато човек не е дишал десетки години правилно. Тези изследвания се потвърждават и от друг доктор от Финландия, който открива, че продължителното горно дишане с горната част се повишава холестерола. Но само дълбокото дишане не стига. Трябва да го допълваме и с поемане на много вода, рационално хранене и положително мислене, за да можем да балансираме разрушителните процеси в клетките. Стреса може да го управляваме с дълбоко вдишване. Дълбокото дишане ни набавя много кислород и организма се нуждае от много кислород, за да функционира оптимално. Когато мозъка ни получава кислород, той работи много по-добре. Още повече, че когато умът е ясен и спокоен, може да доведе до едно повишаване на чувство за щастие, тъй като по този начин освобождаваме серотонина. Само с дишане? Да, който е хормона на щастието. Само с пълно и дълбоко дишане и с много кислород в кръвта и в мозъка. Скъпи зрители, хормонът на щастието може да бъде набавен по различни пътища. Чрез дишане, чрез хапване и сладки изкушения и чрез слушане на хубава музика.